почваш од начало и цялото ми тяло сега усеща, че си тук. Ти правил си го с други, говорил си им думи, които казваш и на мен. Объркам моя кръговрат, забърза целият ми свят и вече този хаос в ръцете си държиш. Усещам, че си близо, по-близо отпреди. Усещам, че си близо, през ума ми. Какво ще стане между нас? От минали моменти застават помежду нас.